При юношите Старозагорският клуб ще разчита на Гошо Грозев в категория до 55 кг, Явор Лъджев до 60, Георги Куцаров до 66, Атанас Тодоров до 73, Павел Станев до 90, Иван Иванов над 90 кг. При девойките за медалите ще спорят Стела Димитрова до 48 и Дарина Стойчева плюс 70 кг. Треньорът Христо Лазаров сподели, че възлага най-големи очаквания на Стела Димитрова, Дарина Стойчева и Иван Иванов. Очаквам трима души да вземат медали. Моите очаквания са, нали, три финала, но да не тръгваме с голяма кошница. И тримата души имат много добри показатели, имат възможности да играят финали в своите категории. Винаги малко по-предпазливо, малко с повече притеснение. В крайна сметка се върнем да се зарадваме, че имаме медали и първо място. Лазар сподели, че предстоят много състезания до края на януари и през февруари. Другата седмица, мисля, че се пада, 24-ти, в зала Армеец ще бъде самбо, юноши и девойки до 20 години. Там имаме силен състав, там очаквам да взем дори и повече медали. След това 13-14 февруари, джудо, пак младежи и девойки, юноши и девойки младша възраст. След това февруари пак имаме, към края на февруари, другите две възрасти следват. Така че много е натоварена програмата, почти всяка седмица сме по състезание. Всички държавни първенства в различните възрастови групи ще се проведат в София.